Казвам се Миче. Искам да ви разкажа за едно преживяване, което ми се случи. Не знам дали беше паранормално или каквито там глупави думи използват хората, за да описват свръхестествени явления. Но след като онова нещо ме посети, вече вярвам в тези паранормални глупости. Седмица след като се преместих при брат ми, Едуин, след като къщата ми беше отнета заради неплатени задължения, най-накрая приключих с разопаковането. Едуин се радваше, че ще живея при него, тъй като не се бяхме виждали от 10 години и аз бях щастлив от това. Не след дълго заспах. Около седмица по-късно, към 1 часа през нощта, чух шумолене, идващо отвън. Помислих, че вероятно е миеща мечка. Затова не му обърнах особено внимание и се опитах да заспа. На следващата сутрин разказах на Едуин за случилото се и той също предположи, че вероятно е било животно. На следващата нощ обаче чух нещо, което приличаше на отваряне на прозореца ми, последвано от силен трясък. Сякаш нещо беше влязло в стаята. Веднага скочих от леглото и се огледах, но не видях нищо. На следващата сутрин Едуин изпусна чашата си с кафе, когато ме видя. Той взе близкото огледало и го насочи към мен. Когато се погледнах, видях, че на лявата ми пуза има огромно разкъсана рана. Веднага ме откараха в болницата. Лекарят предложи, че вероятно съм ходил на сън и по този начин съм се наранил. След това обаче ми показа нещо, който накара кръвта ми да се мръсне. Повдигна ризата ми и ми показа зашит разрез в областта на левия ми бъбрек. Не можех да повярвам на очите си. Оказа се, че по някакъв начин съм изгубил левия си бъбрек през предишната нощ. Лекарите не знаеха как е възможно да се случи това. Следващата нощ се оказа моментът, в който вече не издържах. Около полунощ се събудих и пред очите ми се разкри ужасяваща гледка. Срещу мен стоеше лице в лице някакво същество с черен суичер и тъмно синя маска. На маската нямаше нито нос, нито уста. Най-страшното обаче беше, че съществото нямаше очи. На тяхно място имаше само празни черни очни кухини. От тях дори се стичаше някаква черна субстанция. Грабнах фотоапарат от близката улица и го снимах. Веднага след като направих снимката, съществото се хвърли към мен и се опита да разделя гърдите ми, за да стигне до белите ми дробове. Успях да го спра, като го ритнах в лицето. След това побегнах от стаята, като грабнах портфела си по пътя, защото щях да имам нужда от парите. Излязох от къщата на брат ми и се впуснах в нощта. В крайна сметка стигнах до гората близо до дома на Едуин, където се спънах в един камък и паднах. Изгубих съзнание. Когато се свестих, се намирах в болницата. Същият лекар, който ме беше лекувал и преди, влезе в стаята. Той ми съобщи, че има добри и лоши новини. Добрата беше, че съм получил само леки наранявания и родителите ми ще дойдат да ме вземат. Това ме накара да се отдъхна с облегчение. Лошата новина обаче беше, че брат ми Едуин е бил убит от някакво нещо. Родителите ми ме върнаха в къщата на Едуин, за да си прибера останалите вещи. Когато влязох в стаята си, бях изплашен, но се опитах да запазя спокойствие. Грабнах фотоапарата си, но тогава изведнъж спрях на място. В коридора, който водеше към стаята ми, видях тялото на Едуин. До него лежеше нещо малко. Вдигнах го и се качих в колата на родителите си, без да им казвам нищо за тялото на брат ми. Погледнах какво бях взел. Едва не повърнах. В ръката си държах откраднатия ми наполовина изяден бъбрек. По него имаше същата черна субстанция.